Ехо, здравейте олимпийци! 12:30 е и е време за нашата рубрика Кафе пауза. Аз съм Рони и днес ще ви разказвам за страдателния залог в английски език. Тази тема е с насоченост към учениците и хората, които изучават английски на малко по-високо ниво. Така че, ако сте B1 ниво, тази тема е много подходяща за вас. И със сигурност ще ви е много полезна. Така че, олимпийци, настанете се удобно и приятно слушане. Така, какво всъщност е страдателният залог? Или така наречения passive voice на английски? Страдателният залог е нещо, което се използва в изразяването на речта с акцент върху действието. Не е важен човека, който върши действието, а обекта на действието. Какво значи това? На български също имаме страдателен залог и на английски също, но в английски страдателният залог се използва повече в официалната реч. Така че имайте го предвид, ако искате да покажете по-висок стил на владение на езика, че може да използвате този страдателен залог. Обаче, ако искате да акцентирате на човека, който върши действието, тогава използвайте Active Voice. Препоръчва се. Така, как всъщност изглежда Passive Voice в изречението? Ще ви дам един пример. The house was built in 1996. Виждаме тук, the house е подлога на изречението. А пък, кой върши действието, кой е построил тази къща, нас не ни интересува. Важно е, че къщата е била построена. Така, ако все пак искаме да въведем в изречението кой е извършил действието, това се прави като в изречението добавим предлога by на края на изречението и ще изглежда по този начин. The house was built in 1996 by my father. Да кажа. Така, ако все пак, както ви казах, решим, че вършителят е важен, а не самото действие, тогава трябва да използваме Active Voice. Или My father built the house in 1996. Така, основните форми на образуването на страдателния залог. Страдателният залог се използва в абсолютно всички времена в английски език, така че ние трябва да имаме познание как се образуват тези времена. И започваме с Present Simple. The house is cleaned every day. В present continuous, the house is being cleaned at the moment. Past simple, минало свършено време. The house was cleaned yesterday. В past continuous, това изречение ще изглежда така. The house was being cleaned. В present perfect, the house has been cleaned. В future tense, the house will be cleaned tomorrow. Виждате тук, че имаме винаги спомагателния глагол съм в различни форми. Трябва да го съобразим с времето, в което е страдателният залог. И какво имаме? В началото на изречението стои the subject. След това имаме формата на глагола съм в съответната форма според времето, ако е просто време или ако е продължително или перфектно. И смисловия глагол е след това, който е в третата форма, past participle. Знаете коя е тази форма, може да видите и видеото на Валето за present perfect, за да разберете повече за тази трета форма на глаголите. Накрая се поставя останалата информация в изречението, ако има такава. Как се правят отрицателните изречения на страдателния залог? С добавяне на not. Как изглежда? The house was not built in 1996. Няма да ви давам примери за всички времена. Вие може да съобразите това и да ги образувате сами. А въпроси как се правят в страдателен залог? Разбира се, с инвенция. Was the house built in 1996? Олимпийци, това беше накратко за страдателния залог. Нека да обобщим. Той се използва, когато ни интересува действието, а не кой е извършил действието.
И ако искаме да акцентираме върху вършителя на действието, тогава ще използваме Active Voice. И така, имам една загадка за по-любознателните от вас. И тя е да кажете каква е разликата в двете изречения. Те са следните. John wrote the book. The book was written by John. Каква е разликата? Вие ще кажете. Знаем със сигурност, че ще се справите с тази загадка и очакваме вашите коментари. Благодарим ви, че сте с нас и ще се видим отново следващата сряда с поредния епизод от нашата рубрика. До скоро, олимпийци! Скъпи олимпийци, не забравяйте да се абонирате за нашия YouTube канал. Натиснете абониране, след това камбанката, за да получавате известие за всички нови видеа, които качваме. Благодарим ви, че бяхме заедно.